Здравейте, дами и господа, днес ще снимам Survivor Games в SMC Craft отново. Добре, аз тръгвам. Тук има много честове. Хубава посока тръгнах. Много хубава. Мали. Започнахме. Бейте, бе. Така. Добре. Последен меч. Екстра. Пустия компасия. То се използва добре. Добре. Тук има. Така. Стрели. Добре. Това е яко. Survivor Games. Но сега не знаех, че са толкова яки. А сега разбрах. Това. Май са прекалено много честовете. И прекалено малко храна. Бе! Това е добре. Че съм всяка целенин, бе. Пълен съм с potions. Дай си. Не. Ще ме заплати. Пуста е хора, бе. Чифли се. Трябва да джампим. И пак стейка. Това е... Много пава. Добре, диаманти. Добре. Лек. Колко минути? 3 минути минаха. Мали. Тук има много чистове. Няма хора. Изобщо. Но като се развия, е малко хубаво, че няма хора. Всъщност един път играх и защо не бях развит, но един гледаше си честа или където и да е било и аз го убих, а той беше пълен с айрон нещица. Добре, как сега да се кача? Това е... Няма. Просто. Не. Трябва ми храна. Добре. Това е много странно. Този чест е обранна. От кой? Тези честове са обрани. Не. Няма активирана така. Оле,
О! Идвам!